Видео. Видео снимам. Добре. Вълчо, мен не ме сложи при младежите, сложи ме при дъртите ми сложи. Аз съм още младо момче. Това момче трябва да е много готино. Това знаеш кой да? На Грох Симир. На Грох? Да, на Дамян. Сте ли си? Знам. Ти си го виждал сигурно. Ние с баща му бяхме приятели, бе. Ние бяхме всеки ден заедно. Те са виждали? Аз не съм го виждал баща му как... Как